На модерност без морал. Дори и само заради това Калвиново питане, днес все по-мощно и на все повече места по света, си струва да припомним кой е Жан Калвин, наричан от съвременниците си, забележете, винителен. И как така се връзват твърденията на великия реформатор, че парите са инструмент на Божия промисъл, с налагания от него мирски аскетизъм. 500 години след рождението му, защо маркерите към името на Калвин са философ на високия ренесанс, една от главните фигури на европейската история, уникален църковен реформатор. С професор Христо Тодоров и еродиакон Петър Граматиков ще мислим и говорим за това в годината на Калвин. Аз съм Людмила Сугарева. Добро утро, дами и господа. Добре дошъл на еродиакон Петър Граматиков. Петьо, знам, че така ще бъде разговора не лесен, но надявам се да е интересен. Значи правя тази оговорка, уважаеми слушатели, защото се оказва, че Калвин е една изключително противоречива личност. Коренно противоположни политически и социални движения призовават в своя защита Калвин. И на самата мене ми се струва така невръзващи се неща в неговото учение, но все пак, кой е Калвин? Един френски теолог, представител на християнската реформация, на протестантизма, основател на калвинизма и е роден през 1509 година в град Ноайон, областта Пикардия във Франция. В семейство на баща нотариус и управител на именията на епископа на Ноайон. От малък той се насочва към теологията. Но много скоро, още през 1532 година... Значи колко годишен? 20 и няколко. 25-6 годишен, той вече
става усърден проповедник на новото течение на протестантизма. 1534 година той бяга от Франция поради преследването от страна на инквизицията спрямо протестантите. Установява се в днешна Швейцария, в град Базел, където напуска 1536, за кратко пребивава в Италия, като секретар на една френска принцеса, и след това се установява в Женева. Град Женева вече има утвърдена реформация там под въздействието на Цвингли, големият хуманист и протестантски реформатор. Но тук е много интересно да наблегнем на българската връзка. А де-факто това е сближаването между валденса Гийом Фарел, за когото именно този фанатизиран протестант Фарел вижда в лицето на 26-годишният Жан Калвин именно личността, която може да стане гениален организатор и водач на реформаторското движение. Защо казвам българска връзка? Защото валденсите... И аз веднага така се зачудих, защото толкова неща прочетох и не я срещнах. Валденсите, това са група от едно религиозно движение в Западна Европа, равнопоставимо с катарите и албигойците. В швейцарските Алпи именно катарите, бугрите, западноевропейските богомили продължават да съществуват до възникването на реформацията и се вливат в протестантизма. Така че това е валденс, това е един български богомил, пречупен през западноевропейската призма. И те, както се предполага, са изключително фанатизирани, изключително настроени против естаблишмента, против официалната западно-католическа църква. И той установява с Калвин една много деспотична, догматична и аскетична позиция в Женева, което в началото довежда до ескалация на протести от страна на градската управа и населението, и на Великден 1538 година Калвин и Фарел са изгонени от Женева. Добре. За да се върнат след няколко години. Добре, искам така да попитам. Значи по времето на Калвин по негово нареждане се създава градската тайна полиция, стимулира се доносничеството и се установява църковен съд. И куп още забрани. И все пак 500 години след неговото рождение ние говорим за Калвин, и не само ние, смята се, както казах, за един от най-добрите философи на високия ренесанс. Защо? Тоест, кое е онова, което наистина той е отрекал и се е струвал да бъде отречен? Женевският реформатор в средата на 16 век е утвърдил мирският аскетизъм или пуританството. Това крайно ригористично, аскетично отношение към живота. Скромен живот, без лукс. И той го установява с помощта на църковната и светската политическа власти, налагайки придирчив, даже дребнав надзор на живота на гражданите, задължително посещаване на църковните служби, забрана на развлеченията, танците и ярките дрехи. Тайната църковна полиция, за която даже някъде отварям една скоба, някъде срещнах, че дори в ресторантите на всяка маса е имало Библията. Той е задължил да бъде поставена Библията. Абсолютно. Както и днес, под влияние на калвинизма, в хотелите, в болниците, винаги се слага Новия завет или Библията, които са на безплатно разположение и може човек да си ги вземе. Добре, какво той ни приемал католицизмата, така яростно го изоставя? По принцип, протестантизмът реагира на девиациите, на отклоненията, на злоупотребите, на корупцията, които в онази епоха са ежедневие за римокатолическата църква. Възникването на протестантизма, на реформацията, е най-вече продиктувано от историята с индулгенциите. Това откупуване на греховете, това плащане за очистване на греховете предизвиква изключително сериозна обществена
реакция и в богословските, и в обществените среди. Естествено, те отричат всичко, което е в католическата църква. Икони, свети мощи, резбите, красотата на един храм. Прекрасната катедрала Свети Петър в Женева, в Стария град, е изчегъртана. Нито един стенопис не е оставен. Всичко е изчистено от... Това са крайностите. Това са крайностите и според мен тук трябва да споменеме, че именно тези крайности спомагат за разделението и в самите среди на реформаторите, на протестантите. Затова те са толкова много. Те се разслояват. Например, историята с Мигел Сервет, един испански теолог, който потърсва убежище в Женева, показва именно тези крайности и този фанатизъм на калвинистите, защото бягайки от Франция и Испания и спасявайки се от католическата инквизиция, Сервет бива сложен на реформаторската клада и изгорен в Женева, не без съдействието на Калвин, което е просто абсурд. Ти се бориш против злоупотребите, против недостатъците. Опитваш се да направиш един нов морал и в последна сметка как го налагаш? Абсолютно. Не може със същите средства в стари мехове да се налива ново вино. С днешна дата, когато се казва, че годината е на Калвин, кое остава обаче вечното
онова, което наистина си струва човек да припомни, защото сега много от тези неща ние не можем да ги приемем. Повлиява духа на капитализма, това е безспорно. Значи създава една нова трудова етика. Това също е безспорно, но другото. Да, значи... Ето, аз дори ще си призная, че с така мастити професори, които се занимават с богословие, ние казаха, не искаме да говорим за Калвин. Значи, ние не можем да го славословим. Ние можем само да споменем тази личност, която е оказала изключително голямо влияние в църковната и светската история на Европа и на целия свят. Заради него град Женева е бил наричан протестантският Рим, а той протестантски папа. В самата Женева днеска калвинистите са малцинство. Но калвинизмът, който в англосаксонските държави се нарича презвитерианство, е разпространен в Шотландия, Южна Корея и най-вече в САЩ, където са 15 милиона. Общо в света има 50 милиона презвитериани или последователи на Калвиновото учение. Швейцарската преса това лято посвети много материали на своя именит съгражданин, като казаха, че в Женева Жан Калвин е оставил своя отпечатък не само на табелките по улиците, но и в душите на хората. Добре, как? Ето сега, това ми е много любопитно, защото той е убеден, поне аз от това, което успях така да погледна, че в първородния грех е умъртвил човешката природа и хората не са способни да правят добро. Това е негово убеждение. От друга страна твърди, че трябва да бъдем солидарни. От трета страна казва, че богатите трябва да са слуги на бедните. Някакси много трудно връзващи се неща. За да се определи ценността на идейните стремежи, овладяващи нравственото чувство и воля на отделни лица и цели обществени групи, следва да определим ползата от тях. Спасителят ни учи. Исус Христос казва, според Евангелието от Матея, 16 глава, 26 стих: каква полза за човека, ако придобие целия свят, а навреди на душата си? Въпросът за ползата в днешния делови и политически век е много актуален, особено в условия на криза. Този въпрос занимава и вълнува цялото модерно общество, от най-елитарните слоеве до най-дълбоките му недра. И Калвин именно акцентира върху душевните ползи. Именно тази протестантска трудова етика е спомогнала в изключително голяма степен за развитието на западното капиталистическо общество, довело ни до днешния технотронен век. Търсим калвинистските корени на банковата тайна. Търсим ги в финансови и банков мениджмънт. Дори някои твърдят, че благодарение на тази душевна нагласа на калвинизма, именно в Женева се появява и интернет. И дори го наричат, че е плод на калвинизма. Защото в СЕРН, в Европейския атомен изследователски център, бе създадена тази институция виртуална, наречена интернет. И защо според тях интернет е калвинистки? Защото позволява на населението, на юзерите, директен достъп до информацията, докато преди това обикновеният човек е бил длъжен да се моли за достъп до тази информация на могъщи посредници. Интернет реформира радикално достъпа до пазарите по същия начин, по който Калвиновата реформа радее за директен достъп до Бога. Той търси именно този директен достъп между обикновения човек, отделния, и Бог. И се опитва да му го осигури. Добре, в едно изречение, след това малко музика. Така, в те 500 години от рождението му, на кое днес се набляга най-вече? Като реформатор в църквата или, ако щеш, като финансист? Така да го кажа. На първо място застава въпросът за социалната отговорност, проповядвана от Калвин, и светският неокалвинизъм с морално-етически, а не религиозни знаци и послания. Тоест модерност без морал няма как. Абсолютно. И не бива. Добре.
Сега би следвало да мога да кажа добро утро на професор Христо Тодоров, философ. Здравейте, професор Тодоров. Добро утро, госпожа Сугарева. Добро утро на вас и на вашите слушатели. Искам така да кажа, че вие сте в основата на тази двудневна конференция с международно участие 500 години от рождението на Калвин. Вчера беше първият ден. Кажете с две думи най-интересното, което чухте. Имаше ли нещо, което лично вас да ви изненада? За тази толкова трудна и противоречива личност. Разбира се, че имаше неща, които не знаех и разбира се, имаше неща, които ме изненадаха. Сега най-напред трябва да кажа, че конференцията е организирана от Департамент философия и социология на Нов български университет и Висшия евангелски богословски институт, като ние си партнираме тук с доктор Вениамин Пеев, който е представител на Висшия евангелски богословски институт и в голяма степен това е и негова инициатива и просто и негова и заслугата за създаването на концепцията на конференция. Добре, но кое излезе на преден план през вчерашния ден? Значи, през вчерашния ден две неща излязоха напред. Първото беше един наистина брилянтен доклад от професор Антони Лейн от Лондон, който говори върху главното произведение на Калвин. Това са институти на християнската религия. Едно произведение, което е излязло за първи път през 1536 година и само приживе на Калвин е претърпяло още 6 издания. Две от които са на френски, то се е и разширявало това произведение и всъщност теологията на Калвин е изложена в този голям многотомен труд. Тя актуална ли е днес теологията? Сега зависи за какво. Разбира се, че теологията е от значение за християните, за вярващите хора, за църковните дейци, независимо от това от кои църкви са, от какви изповедания са. Сега специално теологията на Калвин, тя буди противоречия, разбира се. Тя е конфесионална теология и като всяка конфесионална теология, тя си буди спорове. Сега самия Калвин, той се е отказал от католическата църква през 1532 година, съвсем млад, на 23 години, за да стане след това един от големите църковни реформатори, наред с Лутер и с Улрих Звингли. Да, но така, доколкото аз разбрах, той дори забранява молитвата Отче наш, забранява католическите имена. Значи, кому е така изгоден с днешна дата Калвин? Вижте, може би трябва да се разделят въпросите. Единия въпрос е това, в какво се състои стойността на делото на Калвин. А другия въпрос е това как то в съвременния свят бива тълкувано и използвано. Сега, действително Калвин е изключително противоречива личност. Той е противоречив не само като теолог, той е противоречив и като църковно-политически деец. Той е една от ключовите фигури в управлението на Женевската република от епохата на реформацията и сега това управление то съвсем не е безпроблемно. Аз, освен това, което вие споменахте, ще спомена един друг пример, с който Калвин по никакъв начин не е украсил името си. Това е делото срещу испанския лекар Мигел Сервет,
Да, ние го споменахме тук с моя гост в студиото, но аз искам да ви попитам, тъй като и вие сами сте философ, преди така вашата лекция Калвин и държавата, защото това ми е много интересно. Калвин го наричат философ на високия ренесанс. Даже някъде прочетох, че го поставят по-напред от философи като Волтер и Русо. Защо? Зависи много от гледната точка. Разбира се, че от гледна точка на реформираните християни, т.е. от гледна точка на тези християнски изповедания, които произлизат от реформацията, от Лутеровата реформация, делото на Калвин има много висока интелектуална и верска стойност. Сега, от малко по-дистанцирана гледна точка, от гледна точка на или светска гледна точка, или от гледна точка на хора, които са с други изповедания, то има естествено, има по-ниска стойност. И трудно вече могат да се поддържат такива сравнения. Да. Така че много зависи от това какво изобщо ни е отношението към реформацията, към реформираното християнство, оттам към Калвин. Има обаче, това искам да подчертая, има безспорни неща. Безспорни неща, както в идеен план, така и в практически план. Аз сега ще подчертая или ще само нещо за практическото дело на Калвин ще кажа и на неговите последователи. Вижте, няма съмнение, независимо от това човек каква религия изповядва, няма съмнение, че Калвин развива огромна енергия в областта на образователното дело. Той създава една академия в Женева, която слага началото на Женевския университет. От тая академия, по нейния модел, след това, след смъртта на Калвин, по нейния модел се създава цяла поредица днес страшно реномирани европейски и американски университети. Аз сега само ще изброя няколко имена. Това са в Холандия Лайден и Утрехт, в Шотландия Единбург, в Америка Харвард, Йейл и Принстън. Това са все университети, създадени от калвинисти и по модела на Женевската академия. Тоест в образователното дело заслугите на Калвин са безспорни. Ако имам време, бих казал още нещо в една по-различна посока. Например, от калвинизма произлиза един много силен тласък на развитието и на изучаването на модерните европейски езици. Самия Калвин е преводач на Библията на френски, превода му излиза през 1553 година и това е текст, това е превод, който слага основите на съвременния френски език. Точно както Лутеровия превод на Библията на немски слага основите на съвременния немски език, така и с Калвиновия превод. Добре, сега кажете нещо за Калвин и държавата. Какво да ви кажа? Сега, това е едно от най-оспорваните учения на Калвин. Учението на Калвин за държавата е изложено в институции на християнската религия и това е, може да кажа, заключителната глава на произведението. Сега, Калвин как си представя държавата? Първо, подобно на всички хора от неговата епоха, когато говори за държава или за политически ред, Калвин има предвид малка държава. Държава с размерите на град-република от сорта на примерно Женева, която му е най-добре позната, или Базел в Швейцария, или пък Флоренция в Италия, или пък Хамбург в Германия и така нататък. Когато се говори за държава, у него се има предвид малка държава. Не голяма териториална държава с централизирана администрация и така нататък. Самото това нещо е важно, защото това вече предполага определено виждане за това как се отнасят управляващите към управлението. И сега втория пункт е, че Калвин се застъпва за републиканско управление. Той предпочита републиканското управление, въпреки че казва, че от Божия закон не можем да извлечем с необходимост дали, примерно, монархията, аристокрацията или пък демокрацията е най-добрият политически ред. Но все пак, по негово мнение, едно аристократично републиканско управление е най-добрият политически ред. По-нататък, то е управление, което от една страна прави политическата отговорност идентифицируема, от друга страна я прави колективна, т.е. те могат да се съветват управниците помежду си да си коригират мненията, и третото нещо е този политически ред, той не изключва участието и на гражданите, но само го ограничава.
И това е горе-долу Калвиновия модел за държава. Добре, и последно да ви попитам, така, по отношение на основния въпрос, пак ако се върнем към теологията, познаването на Бога, той смята, че то не може да се постигне чрез изучаване на човешката същност, а единствено чрез вглъбяване в Библията. Пак да кажа защо. Вижте, това е обща реформационна идея. Това е идея, която споделят всички големи реформатори от тази епоха. Като започнете с Лутер, минете през Цвингли, Мелахтон, Калвин, всички те смятат, че единственият източник на вярата и на богопознанието е свещеното писание. Добре, но как могат да съвържат парите, които са инструмент на Божия промисъл, с налагане от него мирски аскетизъм? Той има, той има друг извор. Този светски аскетизъм има друг извор. Значи, Калвин смята, че хората, това е свързано с учението за предопределението, хората се раждат на земята с точно определена мисия. С тази мисия той назовава с термина призвание. Всеки един човек си има свое призвание. Така. И от тук отговорността към професията. Неговата задача е да си следва призванието и да не се отвлича от други неща, от други такива мирски суети. И ако човек наистина се съсредоточи в призванието си и го следва, с това той постига праведен живот и по този начин служи по най-добре на Бога. От тук и аскетизма. Сега вече какви са социалните следствия от тая работа е вече друга тема и то е дълга тема. Наистина. Така. Общество на основата на солидаризма, възможно ли е? Пак според Калвин, той твърди, че богатите са слуги на бедните. Абсолютно. Това е главната идея. Калвин, както и неговите съвременници реформатори, мислят така, че всъщност спойката, обществената спойка, се гарантира от религията и морала. И от тук нататък разделенията на имуществени слоеве, на различни прослойки, на професии, днес бихме казали вероятно и на класи, те са второстепенни. И тези различия те трябва да се преодоляват. В този смисъл абсолютно е изнесено пред скоби това, че едно добре устроено християнско общество трябва да е солидарно. И тая солидарност е на морална основа. А във вчерашния ден имаше ли така оспорване на Калвин и какво, къде? Как ви кажа, тук някакси очакванията ми малко бяха излъгани. Изненадаме малко това, че една част от участниците и публиката по-скоро бяха готови да се отнесат към Калвин толкова положително, че едва ли не да твърдят, дайте да приложим Калвиновия модел, примерно в моя случай за държавата днес. Това обаче е неприложимо, това е ясно. То е ясно, че е неприложимо. Все пак това е средновековна политическа теория, както и средновековна теология. Споровете не бяха толкова остри, по-скоро имаше определени съмнения. И тези съмнения, те са очаквани. Естествено е, че най-много се оспорва тая висока стойност, която има учението за предопределението в теологията на Калвин. Това е най-проблематичният момент. Защо? Какво казва християнството традиционното? Да кажем, православието. Вижте, аз се опитам да го представя като логически проблема. Така? Проблема се състои в следното. Ако хората се раждат с точно предопределение сега, дали ще са спасени и ще се радват на вечен живот или пък ще погинат духовно, то тогава няма как да мотивирате онези, които са, така да се каже, губещите за морален живот и за праведен живот. Няма начин да им кажете, вие сте така и така погубени. Това води пряко към нихилизма, към аморализма, към анархията. А Калвин иначе е голям противник на това. Що се отнася до държавата, той казва, анархията това е най-лошото. Дори най-лошия владетел е по-добър от анархията. Добре, да ви пожелая успехи през днешния втори ден. Надявам се, че пак ще се чуем. Всичко добро. Много благодаря. Всичко хубаво и на вас.
парите, банкерството и Калвин. Може би и това е нещото, което се налага като че ли сега? Да, основната посока в неговите учения е еманципирането на гражданина във всички области, по отношение на всички проблеми по това време, и по религиозни и политически съображения основното внимание било насочено към защитата на гражданина в банковата сфера. Понеже един от принципите на протестантизма е да протежира правата на отделната личност, личната сфера и връзката на този принцип с оторизирането на банковото дело и банковата тайна. Най-старите женевски банки са учредени именно преди около близо 5 столетия по времето на Калвин. Терминът банкова тайна понякога или по-често се интерпретира неточно и погрешно. По-екзактно би било да се говори за опазване на личната сфера от страна на банката. Това не е само приоритет на Конфедерация Швейцария, която нашумя с изискванията на САЩ и други страни да се отмени банковата тайна, но във Франция, например, една съпруга няма право да получава информация за банковите сметки на съпруга си, понеже законите пазят личността, пазят неговия личен живот. Естествено, това е въведено от Калвин като защита на неговите съграждани против могъщия тогава тираничен деспотизъм на католическата църква. И тук се връщаме за въпроса за ползата, нали, дали парите са продукт. Много католически средновековни философи и теолози отричат, че парите са стока. Тоест, те не са продуктивни. Оттам била е забранена и лихвата. Той въвежда или той настоява? Той при много разрешава. строги обаче морални правила. Абсолютно. Калвин, основавайки се изцяло върху Светото Евангелие, напълно игнорира езическия антагонизъм между духовните ценности и материалната сфера. Той учи, че материалните блага са инструменти на Божия промисъл. Парите, като еманация на тези блага, са средството на Бог за осигуряване на човеците, необходимото за тяхното съществуване. Ама как тогава богатите слуги на бедните? Тъй като споменахме, че ползата, интереса в днешното ни модерно общество е изключително важен, но за съжаление държавата днеска, светската държава, решава често този въпрос в рамките на един съвършенно безверен светоглед и в ущърб на вечния идеал на живота, който е еднакъв и за западната, и за източната християнска цивилизация. За нас като православни християни също е много важно да следваме този идеал там от Галилейското езеро, установен от Исуса Христа. Православната църква не е против икономическия просперитет на една страна, развитието на търговията и индустрията, не е враждебна към интегрирането на държавата към общохуманните ценности на глобалното човешко общество от началото на третото хилядолетие. Но ние като православни трябва да винаги да имаме предвид, че сърцето на народа не трябва да е обсебено изцяло от материалния интерес. Умножаването на богатствата... Възможно ли, аз веднага да попитам така? Защото дори ако се върна пак на Калвин и на нещата, които толкова много ме впечатлиха, нали, дори той казва, нали, че изучаването на човешката същност, тя не може да постигне така познанието на Бога. Значи той не вярва в тая човешка същност. И заедно с това да бъде така и така. Как да стане? Стряскащите различия между богати и бедни са така впечатлявали и са предизвиквали църковните свети отци, както свети Йоан Златоуст, например, да се изкажат по такива животрептущи въпроси, както в 4 век, в 16 век, така и в 21 век. В проповед 90-та на свети Йоан Златоуст се казва: „О противна омая на алчността! Парите днес са изместили всичко останало. Откъде идва тази корупция?“ Повреда има предвид и общо объркване в света. Добре, това от Библията. Това е от свети Йоан Златоуст, който коментира своето време.
И тук, за да отговоря на въпроса ти за Калвиновото учение, според него той набляга, че човек не е създаден като индивидуум, като отделна личност, а като член, част от общество. И тук това социално същество трябва да е солидарно с останалите човеци. Тази солидарност се изразява в частност и конкретно в взаимното споделяне на блага и услуги. Да, но ето 500 години това не се случва. Напротив, има и прекрасни изключения. Нали, ние трябва да ги признаеме, но това е именно един идеал. За Калвин богаташът има провиденциална икономическа мисия. Натоварен е да комуникира на по-бедния от него част от своето богатство. Ами какво по-хубаво от това да посъветваме и нашите ново богаташи. Много от тях го правят, нали? Да, но какво? Ами, този акцент с това е така най-цитирани... Аз си мисля, че е една утопия, защото дори и снощи мисля, че беше в панорамата се говори за алчността и за тя, която е довела до глобалната криза. Тя си я струва ми се в същността на човека. Ами библейския калвинизъм именно използва образа от Светата Библия, раздаването на манната небесна в пустинята. Да. На всеки поравно сред израелския народ, и той така иска богатите, които наречени слуги на бедните, да преразпределят богатството с по-бедните. Самите бедни, изпратени от Господа при богатите за изпитване на тяхната вяра и щедрост, той е нарекал приемници на Бога, наместници Божии. Този социален хуманизъм на Калвин е изключително актуален в днешно време. Може би за това и така си шуми. Абсолютно. За него.
му е нужна модерност без морал? С това Калвиново питане започнах, с него и да завършим. Защото каквито и така преобразования думата морал да е претърпяла във времето, все пак си мисля, че това е най-важното. Много изследователи казват, че религиозният устрем и житейската целенасоченост на Калвин са в основата на наложилите се в Западна Европа схващания за начина на живот и градивността на работния процес, за спасението чрез труд. Това и неговите последователи в Шотландия презвитерианите, във Франция хугенотите, в Англия пуританите налагат като начин на живот, модус вивенди в тези държави. Интересното е, че онези поклонници, избягали от Англия през 1620 година с кораба Mayflower или Майско цвете, първите заселници в Америка, основатели на САЩ, са калвинисти. Са именно калвинисти. Днеска в САЩ техните потомци се образуват политическата и икономическата върхушка на страната. В началото отделните щати не са имали конституция. Първата им конституция? Първата конституция на някой от тях е било Светото Евангелие, което е изключително показателно. Но, тъй като видяхме колко противоречия има в тази личност, искам да цитирам едно изказване от 1931 година на Кречмер за Жан Калвин. Когато моралът премине определена граница, той се превръща в извратеност. Винаги трябва да има мяра и винаги трябва да имаме за коректив учението на Исус Христос и Светото Писание. Така, аз накрая, разбира се, като един скептик, пак да кажа, а дали е по ръста на човека, тая мяра и така тая граница на морала, но, както се казва, това е друга тема. Това беше всичко в днешното издание на Срещите. От мен, Людмила Сугарева. Добра събота на всички!